Rod it be live. Организирани от общината под патронажа на кмета господин Мустафа Карахмет. След поредицата футболни срещи, волейболният и шахматен турнир, дойде време на нашата музикална част. И затова с удоволствие ви представям талантливата и млада надежда народната музика Симона Загорова. И да кажи ми, облаче ли бяло, откъде идеш, къде си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули да говори. Що ли прави моето чедо мило с чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи ми,
и носи от мен много здраве. Чест и удоволствие да бъдем заедно. Благодаря сърдечно за поканата, която отправиха към мен община Борино и разбира се кмета. Така, надявам се да допринеса за нашето добро настроение, така че продължаваме много-много любими песни, музика. Че вечно съм без пукната апарат.
лекува, се за те болиме, с теб ми се целува. Рана има да лекува, чуваш и момче, още боле това поня. Рана ми направи, като ме остави, като ме забрави.
ЦРП от 2000 година провеждаме този празник. Още веднъж от името на кмета и ръководството на общината. Приятно прикарване на празника на Борино. Предстои награждаване на шахматистите. Участваха 14 шахматисти, от които 4 от Борино и най-малките Танер Забанов, Бора Карахмет. Новите попълнения на шахматисти, ръководители на шахматния турнир, младши Хаджиев, доктор Хаджиев младши и приятелката му Стиляна. Ето и класирането на призовите три места. На трето място се класира Стиляна Брезелева от Девин, която е спечелвала и първо място. Кметът на общината Мустафа Карахмет връчва купата на Стиляна, заела трето място на шахматния турнир. За трето място получава парична награда от 80 лева. Стиляна, честито! Пожелаваме ти здраве, много успехи в професионален и семейен план. На второ място емоционалният шахматист от Ягодина, Христо Иванов, на второ място получава купа канадеца. Христо Иванов от Ягодина, канадеца. С кола с 100 лева. И парична награда лично от кмета 100 лева. Второ място от участници, общо 14 души на турнира по шахмат. Приятелска прегръдка за спомен с кмета на община Борино. И на първо място, не за първи път на турнирите на шахмат, не на турнир в Борино, големият шахматист от град Смолян, Фери Балинов. Честито, Фери! Първо място за трети път. Печели първо място от общо 7 участия на турнира по шахмата в Борино. И награда от 130 лева парична награда. Купа, честито, честито, Фери! Кмета на общината предвидил награда за най-младия участник на шахматния турнир. Това е Танер Забанов на банкера. Малкият син на банкера Юсфен Забанов. Танер Забанов печели пакет за участие на шахматния турнир. И другия млад шахматист Бора Карахмет получава 30 лева парична награда от кмета. Да са живи и здрави и нека да не е много далече времето, когато тези двамата и техния батко, който беше помощник организатор на шахматния турнир, да заемат първите места. Честито на победителите! Усмивка, снимка за спомен, победителите с кмета и заместник кмета на община Борино. Bye.
четвърто място, 80 лева плюс мач. Чак. Второ място е за отбора на Деви. Печелят купа, флагче, медали плюс 200 лева. Браво на Девин! И на всички деца, точно така, постараха се да е весело, хубаво. Да. Първо място при децата печели отбора на село Кочан. Купа, флагче, медали плюс 300 лева. Катара на отбора Девин и Жидар. Голмайстор при децата Крис Кумборов от село Кочан. Четвърто място, флагче, плюс 120 за отбора на Грохото. Трето място при мъжете печелят купа, флагче, медали плюс 200 лева на Бойко на Бойко 2. Президента Аутрейдинг Джамало на 2 Бойко дава 500 лева за отбора на завършил на трето място. Поздравление за президента на Аутрайди Джамал, който дарява 500 лева от отбора на Бойко 2. Браво! Второ място при мъжете. Купа, плюс флагче, плюс медали, плюс... Второ място. Купа, флагче, медали, плюс 300 лева е за отбора на Волин. Кмета на общината дарява още 600 лева за отбора на Волин. Давай, давай.
Наградите до сега бяха връчени от кмета Мустафа Карахмет. Първо място, купа, флагче, медали, плюс 400 лева е за отбора на Сатовча. И допълнително кмета на общината дава още 200 лева за първия отбор. Браво! Отново прекарам за тези, които искат да се запишат за борбите. Нека да заповядат на страни на сцената. И браво! Браво, Мохамед! Браво, Мохамед! Браво, братера с господи! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! Браво, браво! За най-добър вратар след малко. Най-добър вратар, кажете Али Джунжов. Браво! Кво майсторите са двама при мъжете и двамата са от отборите на Борино. От Борино 2 Емил получава пакет. Най-бързо играч на турнира. Получава и 40 лева от кмета на община Борино. Другия голмайстор Ерай получава 100 лева от кмета на община Борино.
продължаваме с изпълненията на Орхан Мурат и Сунай Чалуков. Добър вечер, Борино! Здравейте, скъпи приятели! И Акшонлар, Сайга, Дер, Аркадашлар, Мераба Карабулак, Мераба Битин, Якъндан, Узактан, Гелен, Мисенафиллер. Добре дошли на всички, които са ви дошли на гости на вашия събор от близо и далеч. Надявам се, че си прекарвате чудесно. Аз много се радвам да споделя този прекрасен събор на Борино, за което благодаря на вашия прекрасен кмет, мой приятел Мустафа Каракмет, на целия мой екип, на цялото общинско ръководство. Искам да ви пожелая да сте живи, здрави, щастливи, богати на приятели, на емоции и не на последно място на пари. И хиляди станца да има в живота. Нека най-напред да поздравим младите, влюбени, хубави хора на Борино и всички на събора. За тебе пак аз пея тази песен, за тебе моя съдба. Аз спомня как порази късна есен, ти стопли моята душа. Стопи леда на моите дни самотни, сърцето лудо заби. И сложи край на мислите си родни, ти върна моите мечти. За младеща на Борино и хиляди слънца за светят на този свят, твоята усмивка ще ги зададе. Ще ги задали и всички
güzel sahada, şu güzel stadyumda hep beraber. Ediyor
Добър вечер от мене. Честит празник на всички. На всички гости, на всички жители на Борино. Здравейте, честит празник още веднъж. Хей, берабер, умърям ки бувак шам, елене джаз, дерли кардештери. Една специална песен за кмета на Борино. От Ивайло Тодоров, който е голям приятел на Борино, специално за Мустафа Караахмет. Айде, майстор! Керлакова от Стамбулийски.
Снесената бойка пута. Байрам от Руен, първо място, мъжествената борба, 150 лева от Джамал Ахмед и честит от нас. Салям, скъпи приятели от Борино! От мен Хамид Имамски и моите прекрасни колеги отзад. Оркестърът от така добре познатото за вас предаване Гласът на Родопите. Добре дошли на всички гости на това прекрасно място в Родопите, което до някъде е и моя горе-долу родно, защото аз съм от една Бърчина, тук малко по тебе. За мен е огромно удоволствие да застана пред вас. Благодаря на господин Мустафа Каракмет, кмета на Общинска администрация, за това, че тази година отправиха покана и към мен, наред с моите достойни колеги, да застана пред вас. В рамките на един час искам наистина така да изкарам едни незабравими моменти с вас. Накрая има една изненада за боринци, специално за боринци. Да се опитам от сърце да я изпълня. Бъдете здрави, Сайбията да е с вас!
Само за рифът си сто. Ние от прегляска с тук. Тук гледа, тук гледа. Тук по-реално вижда. Thank you.
Ами нека да започнем с едно хубаво родонско коро и по този начин да покажем на всички гости в Борино как ние родомчани посрещаме тези наши много специални микове в годината. Тесно за Испания! Нека ме носи нойко, нека ме Show the old man the way.
сега, приятели, внимавайте, ще сменим малко хорото, така както сте. Да видим как в Карабулак играят това хоро. Hajde pa zafarla iz Dijelana, iz Dijelana, Kiprijelana. Od glavana Aljeno fešće, od Ramcana Salatjecana, od Ramcana.
güzelimden, yandan şekerimden.
Rodat Be Live.